Кажете днес защо решихте на открита сцена да покажете това, което можете като танци. Вие сте едни от пострадалите при сблъсъците тук в Орландовци. Да, ние сме пряко замесени в това нещо. Идеята беше да опровергаем всички провокации за това, че се имало етническо разделение тук и че се повдигали етнически въпроси. Не, напротив, ние затова даже днес поканихме наши приятели мулати и така нататък, защото дори с хората от квартала имаме доста приятели, които са от ромски произход, но просто тази случка се получи едно доста нелепо се получи, защото провокацията беше от друга група от ромски произход, защото те са разделени по някакъв начин. И само това да попитам, това пришелци ли си или хора? Да, това са пришелци, които прииждат в квартала, не са тук местните. Ние се познаваме с местните роми и така нататък. Дори сме в дори отношения. В смисъл имаме дори момчета, които идват да тренират при нас. Заедно ритаме футбол и така нататък. Нямаме проблеми с тях. Това са пришелци, които са дошли просто и не знам, възползват се от ситуацията, възползват това, че са много и аз не разбирам каква е тяхната причина за такова демонстративно поведение и за да стига до такива неща. Понеже вие сте тренирани момчета, има ли някакви видими белези по вашите тела или от сблъсъка, който... Днеска се включихме включихме се към демонстрация само момчета, които бяхме в здраво състояние, защото половината от момчета от групата имат проблеми в момента. Къде са травмите им по-скоро? Има момче с разбита глава, има момче, което е ударено с тъпото на брадата тук. Той си извади медицинско. Имаме момче, което е ударен в гърба, не може да дига ръцете и така нататък, което това на нас ни пречи, защото ние с това се занимаваме и това ни изкарва хляба общо взето. И така. Всъщност идеята на днешния танц беше, много от хората всъщност не са доволни, може би не ни разбират какво искаме да кажем с това нещо. Ние искаме да кажем, че искаме да се разграничиме реално от това, че трябва да има някакво насилие по принцип. Значи ние се изразяваме с танци и затова нашия протест беше с танци. Реално какво и кой как мрази, това не е наша работа. Въпросът е, че ако нещата се случат законно, естествено никой не му е приятно. Много благодаря на целия квартал, че ни подкрепя, защото наистина ни подкрепи заради тази случка. Конкретно искам най-много да благодаря на полицаите зад нас, всички, които седат през толкова дни и ни пазят. Конкретно, особено на един човек, който беше дошъл, не го познавам, не знам как се казва, полицай, който беше дошъл сам, с една палка, с една каска от вкъщи, с личния си автомобил и беше застанал в неделя в средата на цялата патардия сам да ни пази. Много им благодаря, защото знам, че ако не беше жандармерията, ще се случат на жестоки неща. И реално ние искаме да не се случват тези жестоки неща, ами държавата си свърши работата, да изкарат тия хора оттам, откъдето не им е мястото и да може да се живее спокойно. Нищо повече. Естествено, че се политизира, естествено, че нещата стават сложни. Разбира се, не сме ние тия хора, де решаваме нещата. Ние сме просто един отбор по брейк, това е ясно. Въпросът е, че нещата трябва да се случват адекватно и нормално, а не всички партии да си правят някакви техни врътки. Виждам, че имаш рани по главата, предполагам от репетиции и тренировки. Тези рани са от преди един час тук на почките. За щастие успя да пострада само моя автомобил, защото аз бях в него и едно момче, което седеше до мене, всъщност заради което аз много се оплаших, защото те с брадата чупиха прозореца. Тя влезе вътре в колата и той се стресна много и аз всъщност се оплаших за него. Реално аз не пристигнах на мястото, защото се бяхме разбрали, че събираме се като всяка сълта и се бяхме разбрали, аз пристигнах, защото знаех, че те са там, да отида в парка да ги видя. В момента, в който пристигнах и си завъртях главата, гледам 30 човека тича с брадви, успях да се кача в колата и така. Те нито аз ги познавам, нито те ме познават, изобщо просто решиха, че трябва да се случи това, което се случи. Ние сме си местни хора, искаме да нямаме конфликти с младежта на орландовци, както с роми и българи, нали, да не се делиме. Както сме живяли до сега, да продължаваме да си живеем мирно и кротко. Добре, защо стигна до това напрежение? Аз това те питам. Значи напрежението го създават някои
Значи има някакви подбуди, нали се Има сещате? подбуди, Ама има. откъде идват? От политици или от какво Значи, се случва? според мене тук става въпрос за политика, според мене. Обаче, това, което се случи, е много неприятно. Познавам целият квартал, познавам всички момчета, учили с моите внучета, имам внучета на техните години, които са завършили средно образование, така че дето ни атакуваха с нощи, тук през поляната, през градините, ако не бяха жандармерията, бяха зле нещата. В един хубав следобеден ден в събота се бяхме събрали в кварталния парк. Имаше майки, жени с деца, общо спокойна обстановка. Ние си ритахме в футбол и така нататък, при което демонстративно поведение, въртене на гуми, силна музика, отправяне се забележка към тях, при което явно това, не знам, обидели ги какво стана и така нататък, но доведе до такива сблъсъци. Тези, които направиха конфликта с момчета, които са пострадали от ромските момчета и от другите момчета, са от друг квартал, не са от този район. Не са наши момчета.